Агенция Ремакс ви представя тристаен апартамент, находящ се в ЖК Отгоре. Това е първата спалня на апартамента, която може да се превърне в детска стая. А това е антрето. Има си и тоалетка. И портмантото, което пак си е голям плюс за имота. Това е просторният хол, до който се намира и първата тераса. Апартаментът е с северно и западно изложение. Що не става? Това е първата тераса и гледката е към изцяло целия град Разград. Както може да забележите, в близост има училища, детски градини, магазини като Била, Кауфланд е в близост и центъра е на 5 минути с кола, 10 минути пеша. Това е втората спалня, която е по-просторна и за едно младо семейство апартаментът е напълно обзаведен и може частично да се правят ремонти, както по желание на купувача. Ако желаете да се свържете с мен, аз съм брокер Вероника Вълкова, може да се свържете на телефонен номер 088 875 0025. Това беше от мен. Ще се срещнем скоро.